милиарди долари напускат банките, за да отидат по портфейли. Факт. 40 до 60%, а може би повече, от хората в Съединените американски щати вече притежават крипто. Започваме, доста сме булиш по темата. Вече започваме да се движим от супер хайп сайкъл на по практически екзекутирана фаза, не знам как го преведа. Каза президента на NCR Digital Banking. Сега, колко съм верен данните, колко не са, друг въпрос. Всеки ще този човек казва, нали, че огромен процент американците държат днеска крипто. И вече не е въпрос просто на спекула, просто на чакаме биткоина, сега вдигне да го продам. Стана въпрос за практическо използване на тези криптовалути. Биткоина като лимитирана бройка те предпазва от инфлацията. Етериума като платформа за умни договори да ти даде възможност да трупаш лихва върху твоята твой инфлационен долар. Нещо, което банките днеска просто не ти дават възможност. Съответно ти просто използваш услуга, използваш по предназначение протокола.